това е Лозенец. Искам да ви кажа, че се паркира адски трудно, но днес имам страхотно предизвикателство. Канен съм в един много артистичен мезонет. Една млада двойка, която има вече две деца. Да видим дали артистичните пространства са добре за отглеждане на деца, но така или иначе съм им подготвил едно много оранжево меню. Така че, въпреки че слънцето се скри, оранжево морето! Казвам се Гален Илиев Тодоров, роден съм в град Враца на 34 години. Светлана Бързилова се казвам, от Бургас. Това, което ме определя като човек, което много ме вълнува, е свободата и начина на щастлив живот и себеизразяване. Това, че съм баща, е част от щастието и част от красотата на живота. Добър баща е, страхотен. Харесва ли ти тука? Да. Да? Искаш да се качи горе. Да се качи горе. Първото нещо, преди да има семейство, ти трябва жилище. Попаднахме на това жилище, което нас много ни допадна като фъншуи. Допуснахме, че има нещо повече в него. В смисъл, не бяха квадратни стени, не бяха правоъгълници, които хората свикнали да виждат. Темата с апартамента е много дълга. Близки, всички много ни говориха за това, че трябва да се поустановим тук, след като така или иначе сме решили да работим в този град. От много време е дискутирана темата, в крайна сметка се случи съвсем скоро и то по такова стечение на обстоятелствата. Гален хареса апартамента. За мен аз не бях много... Бях очарована от него, разбира се, но като функционалност не съвпадаше с моите така възгледи. Въпреки всичко е радост да живеем тук всеки ден. Така че изборът е негов, което не означава, че на мен не ми харесва, разбира се. Айде да пи! Ти знаеш, ами тогава ти ще ми покажеш. Добре. Дом, когато се прибереш и да се почувстваш защитен, сигурен, спокоен. Това е най-хубавото. Първа инвестиционна банка е българска банка и ние трябва да подкрепяме българското. И считам, че е много важно българите да бъдат българи и да бъдат брати един с други. Затова избрахме Първа инвестиционна банка. Изборът беше ясен и категоричен. Не искахме да бъде чужда банка. Естествено, условията също са подходящи за това. Хайде, оти! Айде! Сега правим един експеримент, моето момче. Гледай сега, трябва... По принцип, трябва да стане като торта. 3-4. Оле, и духни. Та-да! Много голям вкус. Кое си избираш? Ти, приятелю, запомни ли сега как приготвихме ние нашето пиленце? А? Да. Сега ще разкажем. Значи взехме спанака, малко го подварихме с пресно лукче, задушихме пресното лукче, сложихме спанака, добавихме малко масълце, малко прясно мляко, за да стане като пюре, накълцахме спанака и го оставихме малко да се задуши. Пиленцето вътре го напълнихме с един микс от сирена. От малко синьо сирене, малко крема сирене, за да е по-интересно. Заподахме го с една клечка, за да не излезе докато се пържат. След това ги задушихме в едно тиганче. След това добавихме оранжеви цветове, нали всичко оранжево. Добавихме малко горчица и малко сладко от портокалови корички. И аз повече няма да разказвам. Аз ще ядем. Защото съм много гладен. Да види сега оранжево небето, оранжево морето. Виж как мърда, като жика. Това знаеш ли какво е? Какво? Ева насам. Това е един фантастичен оранжев крем кремел. Оставам цялата ви фамилия с надеждата, че скоро ще сте в по-голям личен състав. Точно под звездите тука. Успех ви пожелавам, не се цупи. Живота е прекрасен и много вкусен. На здраве! Здраве!